Номер 7. Кривото дърво. Приключваме серията с най-известното дърво във Варна – кривото дърво. То е от вида церцис и е с средиземноморски произход, но добре се е адаптирало и към нашите климатични условия. Дървото е около 80-90 годишно и се е превело от тежестта на няколко поколения варненски деца. Няколко хиляди мълчугани за първи път се качват по-високо от раменете на своите бащи, именно тук, на кривото дърво. Преди още да са проходили по земята, те са пълзели по тази естествена катерушка. Много вече възрастни варненци имат детски снимки тук. И понеже местонахождението не се нуждае от джокери, ще ви зачетем като активност изпращането на ваши стари и сегашни снимки пред кривото дърво.